Здравейте хора, аз съм Дарил Стили. Сега снимаме гивоя. Първа победител за реклама е с титул Lightning Tube. Печелиш реклама на канала ти. Втория печели интро на канала му. Много съжалявам, но ти вече спечели. Няма интро за теб. Айде да го направим така. Тримата ще имате вместо интрото реклами на каналите. Сега, в който има реклама на канала, пара. Тито Астромен Гейминг, печелиш реклама на канала. Този път казах, че три реклами на каналите ще има. И сега последното място за реклама е с Тито Ранди Ортън, печелиш реклама на канала ти. Тримата печелите реклами на каналите ви. Значи това бяха... Кои бяха? Lightning Tube, Астромен Гейминг и Ранди Ортън. Да, съжалявам, че не спечелихте Hot Games BG, The Best Master, Uncle Alex. Съжалявам за загубилите, но това. Чао!